Аз съм Християн Малинов, на 22 години, фентези писател. Все пак всичко започна от Хари Потър. You're a wizard, Harry. В момента уча египтология в Нов български университет. Имам страст към рисуването, с което се занимавам и до ден днешен. За мен писането, което започнах на около 11 годишна възраст, е рисуване на картини, обаче с думи, не с бои. Първата книга от поредицата разказва историята за една борба и за един път към нещо, което е неизбежно и което всички се опитваме да избегнем по един или друг начин, и това е смъртта. През 2014-та си преведох първата книга «Недосегаем» и се свързах с платформа за самопубликуване в Щатите. И в края на годината, през декември месец, Untouchable стана факт. Фотографията е много интересно нещо. Моя любим субект за снимане е природата, както и за рисуване също. Облаци, камъни, води, растения, животни, всичко, но не и хора. Относно музата, когато е там, продукта, който се получава, винаги е качествен. Втората книга от поредицата, «Прераждане», разказва историята доста по-съкратено, но и доста по-динамично, за смъртта и за бягството от нея, както и за връщането от нея. И ето я третата книга, за която всички чакаха 5 години, «Въздигане». Когато бях на 15 години, бях много приятно изненадан от това, че някой знае, че съществувам. И тогава бях извикан при кмета на Враца, който ми връчи почетен плакет. И ето, че стигнахме до четвъртата книга от поредицата, озаглавена «Освобождаване». Точно както главният герой извървява своя път в книгата, така и аз извървявам моя път като писател. Черно. Зависи къде я сложиш. Да обичам. Негърдивна критика. Преди известно време изпратих писмо до Джоан Роулинг, автор на «Хари Потър». И силно се надявам някой ден да получа отговор. Желателно е да е в близкото бъдеще. Опитвам.